дългогодишно желание да съм някъде по-близо до природата и най-вече с хора, които са мислещи, съчувстващи и съдействащи най-вече в една и съща посока. Надявам се, че по някакъв начин вече сме се намерили с част от хората в Желен и Вегетариум. Иначе в посока интегрален подход и пермакултура имам отдавнашни интереси, но така и не съм намирала до сега достатъчно време, не на последно място, може би и вътрешна мотивация да отделя повече ресурс. И съм много благодарна на Филип и Барбара, че точно в този момент, когато мисля, че за мен е решаващ, имат желание да направят това обучение и тяхното споделяне на знания и опит. Благодаря. И прехвърлям топката, както се изрази Стефан, към Юлето Драгова. Юлянка, микрофона може би трябва да включиш, не те чуваме. Да го включа, ама нещо. Сега се чува. Да. Казах, че си знаеш, че ще съм аз сега. Да, с някой се познаваме, други не. Живея в Кокалене, по-точно на 5 км над селото. Имам си градинка. Развивам си бавничко мястото. Правя и събития. Занимавам се с аюрведа, с творчество. Какво очаквам от курса? Очаквам да науча от Филип още и от всички вас много нови неща. Не само... Аз всъщност съм карала такъв курс, подобен, но искам да задълбая малко повече в другите аспекти в дълбочината на пермакултурата, не само градинарстването, въпреки че и това също, тъй като имам още много да уча. И така. Благодаря. Кой? Кирил? Добре. Чува ли се? Добре. Аз съм завършил агрономство в Лесотехническия университет, растителна защита, пак в Лесото магистратура, общо взето биологичното земеделие ми на сърце. Ние сме учили в университета биологично земеделие, но не и пермакултура. И затова ми се ще да се задълбоча в материята. И кандидатствам, в смисъл, карам този курс, защото искам да се занимавам вече по-професионално. Иначе работя като асистент в Институт по декоративни и лечебни растения в Негован на Селско-стопанска академия. И това е накратко от мене. Не знам кой ще избере, не знам. Аз нямам... Добре, примерно Радослав, хайде. Добре, Радослав, здравейте. Чувам ли се? Чуваме те добре. Чувате ме? Добре, благодаря. Аз май съм най-отдалече, аз съм в Силистра в момента, работя като архитект. По принцип. Иначе, свободното си време, земеделието винаги е било така част от семейния живот в някаква форма, с съпътстващите градини по близките села. И от известно време, когато си заживяхме пак тук преди 2-3 години, се появи интереса, първо, че така че трябва да се поемат тия дейности. Всъщност почва да ми става доста неприятно, че градината всъщност е гола
голяма част от времето. И миналата година с един приятел взехме градината на Братовчеткане, която е до моето село тук. Е да прилагаме вече така на проба грешка на чист терен някакви устойчиви практики, но по-далече от много тил на две от лихите и малко мучене не сме стигнали. Реално няма нищо по-алтернативно от околните съседи. Но ако е хардкор Добруджа, всичко се копа, няма една тревичка, всичко е гол и всичко се полива на кладенци, защото тук е 37 градуса. Следващата седмица започва с 35 във вторник и продължава цяла седмица 37. Не е валяло скоро, няма и да бъде сигурно до края на август. И вчера ходих на село и то всичко е изтъргано, греха, лука и под кайсиките няма една тревичка. 3 пъти са фрезовани. И в този филм не искам да участвам, искам да участвам в другия. Тучния филм, като видях снимките на Вегетарио на презентацията, наистина това просто малко. Това беше много надъхващо как ги направили нещата и искам по този начин да прилагам аз някакво земеделие в моя хабитат тук. Така. Благодарим. На кого ще дадеш думата? Ами, май Владо е наред. Поне на моя екран, който виждам като участник, Владо не е. Владо. Владо, ако не е Владо. Да, Владо. Владо на разположение. Нали микрофон. За сега не те чуваме, Владо. Даниела. Може би. Здравейте, хора! Чувате ли ме? Да. Аз ви поздравявам от морето. Ама имам химикал и лист за записки. Казвам се Даниела, на 53 години съм. С Филип се познаваме от 2011 година покрай създаването на една общностна градина с така обичани от всички папаян. И интересът ми към не само към пермакултурата, въобще към природата и към смисленото организиране на природните ресурси в хармония с човешките и съответно и използването им по този начин е отдавнашен. И преди няколко години записах ландшафтна екология в Софийския университет, където се изучава точно това. И когато видях обявлението за това обучение, много се зарадвах и си казах, че непременно ще участвам. Много ме радва Филип, защото е много упорит. И за моя радост вече има партньор, който също е партньорка, която също е отдадена на това, което правят. А това, че вече имате и друго семейство, е пък още по-голяма радост. Пък Белкин скоро стане и екоселище от семейство. Какво очаквам от курса? Очаквам само смислени неща. Благодаря ви. Давам думата на следващия, но не го виждам, защото ви гледам през телефон. Да чуем Боян, ако е тук. Здравейте. Простете за България. Боян беше...
Беше споделил, че е на път към България, но надяваме се да успее да каже няколко думи. Да видим дали ще успееш, Бояне, или си... Чувате ли ме всъщност? Защото интернетът е доста зле. Сега е по-добре. Добре. Отново се интересувам от основата и цялото. От малък искам да имам. Завърших художествената гимназия в София. До 20 и в 9 клас започнах пермакултура и съм тук участвам в курса, за да изпълня чудеса, за да може да се доближа повече до това да бъда компетентен пермакултурен дизайнер. Не знам, че ще го бъда отново. Това е. Благодарим, Боян. Чухме най-същественото. И виждам, че Владо вече е в връзка с нас. Ако иска, може само да си включи микрофона и да сподели. Може би и при него технически нещата не са лесни. И кой ни остана всъщност? Сега да видим кой не сме чули. Кирил каза... Ник. Николай, може би е това. Ник Б. Имаме един участник. Да, аз съм. Дали ме чувате? Само да ми дадете знак. Чудесно. Да, значи аз съм на място с не много добър обхват. Ще си пусна камерата, ще се надявам да не се разпадне връзката. Така, да, май ме виждате. Би трябвало да ме виждате. Зад мен графиката е малко лъжовна, тъй като в принцип живея в София. Сега съм извън Софията. Както каза някой друг, нали, за блоковете, по принцип, това е гледката ми, но сега е по-добре. Даже не съм сигурен къде им попадна курса, но знаех веднага, че искам да участвам, тъй като в днешно време се живее извън града, някъде на по-зелено и по-тучно и по-мое. Да, очаквам да си задълбоча доста повърхностните, бих казал, познания за земеделие, за пермакултура, за избор на място. Даже като начало, тъй като нямам в момента някъде мое си място извън града. Да, и да е много смислено, както някой друг каза. Накратко, това е от мен. Благодарим. Ето вече Владо, дори го виждаме. Здравей, Владо! Здравейте! Привет на всички! Ако искаш да споделиш с няколко думи, защо си на курса? На курса съм, защото обичам да се занимавам с земя, обичам да докосвам земята и вече 20 години съм тук в Калофер, в моето си място и искам да подобря знанията си за това как да станат още по-добри. Това е накратко. Благодарим. Мисля, че чухме всеки един, освен ако има някой, който не е казал, нека си каже. Здравейте, аз не съм казала. Прощавай. Аз съм Юлия.
разбрах за вашия курс и защо за пермакултура през юлето, за което съм много благодарна. Завършила съм география в Берлин и съм живяла 20 години там. И преди горе-долу година и половина се върнахме с мъжа ми и детето в България, което беше, може би, най-хубавото решение, което сме взимали. Сина ми на 6. И аз съм карала там също пермакултура дизайн курс. И видях много интересни неща. Ходихме в 3 различни пермакултура паркове, така доста големи. Може би това, което така за мен е най-важно да съм в курса, първо да се свържа с други хора, които се интересуват от тази тема в България, защото може да си представите, за 20 години има може би 5 човека, така добри приятели, които са останали в годините и в момента си създаваме нови контакти и в сфери, в които ни интересуват нас, с мъжа ми сме градинари. Живеем в София, но 3 дни от седмицата сме на село. Майка ми има къща в Гложенския вулкан, така Тетевенския вулкан в Гложене, и ние си купихме още едно място до тях, което е около 2 декара и е, може да кажем така, празно, т.е. няма постройка, но е с много билки, много дървета. И също искаме да си го направим по пермакултура дизайн. В момента е отворено, нали, нищо не е направено по него, освен че сме го градили и го косиме и правим някакви неща за отглеждане. През последните години беше голяма борба с майка ми и мъжа и да не се копае и така нататък, но те вече нямат сили да се занимават с градина, така че почна градината да изглежда по друг начин и така да е доста по пермакултура вид. Експериментираме много неща, какво расте там добре и трябва да решим тази година проблема с водата, защото там кладенци няма и не могат да се копаят. Лятото не вали много и да, това ще ни е проекта за тази година, да решим въпрос с водата. И се надявам да можем с този курс така да понапреднем с нашата идея за това как ще организираме тези 2 декара място. Така че да стане един оазис за нас и за всички видове животинки, растения и така нататък. Това е. Благодаря много. Аз се радвам и така ми е едно вълнуващо малко, защото летвата е много висока. Това много ме радва, че сме се събрали и всички всъщност имат доста опит. Така че вече потривам ръце за нещата, които ще науча от вас. Много ви благодаря, че сме заедно. Също е малко странно, защото това е първото обучение на български език, което участвам всъщност, и също ние заедно ще се налага да измисляме и терминология, така че не просто да ползваме английски или чужди думи, ами да можем да за българското общество тези системи на пермакултурата и на интегралния подход да ги представим в един разбираем и красив вид. Сега, след като се запознахме така хубаво, предлагам да видим малко как са за нашето място, горе-долу, ако така панорамно, обзорно да планираме своето поведение и сътрудничество на физическата среща, която ще бъде през септември. Тук ще споделя екрана. Идеята ми е просто да минем още веднъж през правилата на мястото и също през така наречения, ето на английски му казват conduction code, т.е. да си измислим един начин на поведение, как ние заедно ще си общуваме и какво ще спазваме, за да протича всичко в радост, уважение и сътрудничество. Най-общо положението е, че искаме да оформим една група на сътрудничество и взаимопомощ, където тя е нещо като защитено пространство,
в което всеки един от нас има право да бъде себе си, макар и да сме различни едни от други. И да бъде свободен да споделя мнението си, да има свое пространство, както физически, така емоционално, умствено и нали, всички, които вървят след това, икономически и така нататък. В което пространство също е съвсем нормално ние да сме на различни мнения по някои въпроси, понякога. И всеки от нас би следвало да бъде свободен да изрази мнението си, без да се притеснява, че ще бъде осъден или потиснат по някакъв начин от останалите. Предлагам това да бъде така като правило на нашата група. И другото, което ние обикновено тук в нашата общност си прилагаме, имаме редовни срещи, в които споделяме своите цели, защото те се променят, разбира се, и когато аз споделя какво точно искам да постигна, групата може да ми помогне да го постигна. И от друга страна това е едно много полезно упражнение, защото понякога в инерцията на живота ние не знаем какво точно искаме и тогава не знаем и къде ще пристигнем, когато вървим без да знаем на къде. Разбира се, живота, Вселената и всичко останало, Всевишния ще ни даде малко по-различен начин. Ние не можем всичко да изчислим и да калкулираме как ще бъде. Обаче е добре все пак да имаме някаква посока. Така че винаги, когато искате да постигнете нещо за себе си, дали спрямо дизайна, дали в личностното развитие, дали в семейен аспект или общностен, можем да правим това упражнение. Първо аз да си изясня за себе си какво искам да постигна и след това да го вербализирам пред другите, а пък другите, нали, като минимум правило е да не си пречим, а пък вече ако може и да си помагаме, още по-добре. Ние и това в село Желен, така ние вече сме над 20 такива семейства и места в Желен, терени, като всеки си е автономен, но поне сме се разбрали за това да не си пречим, което е вече едно добро начало, пък и с мнозина си помагаме. Бих минал също нещо, има ли някой да добави тук, да оспори, съгласни ли сте с това нещо или... Добре. Няма да направим едно споделяне на екран. Сега може би виждате и моя екран. Да. Фракталните форми се появиха. И тук отваряме един нов прозорец. Пиша vegetarium.info. Влизам в сайта. Кликвам на българското знаменце, за да ми отвори на български. И тук имаме как живеем. И има принципи и правила. Принципите са, може да се каже, 10 Божи заповеди, обаче формулирани положително, не забранително. Т.е. вместо не убивай, нали, има почитай живота. И някои основни положения, те са синтез от всички школи на човешката мъдрост, понеже занимаваме с недогматична духовност. Т.е. имаме почитай живота, бъди искрен, поддържай вътрешна чистота и външна, разбира се. Така канализираме, доколкото имаме възможност или поне се стремим, сексуалната си енергия. Спазване на обществените правила и норми, стига те да не нарушават духовните правила и норми, т.е. предните отгоре. Да подбираме своята среда, била тя физическа, културна, информационна, какви вестници четем, какви сайтове. Нали, приемам със смирение настоящата си реалност, физическа, емоционална, ако щеше финансова и всякаква, но с постоянство и дисциплина я променям към по-добро. Един баланс, едно равновесие между вяра в себе си и почитане на авторитетите, т.е. не искаме да стъпим на рамената на тези преди нас, да се
получим от техните знания, но това не е сляпо следване на авторитети. Така че основно следваме авторитети, но също имаме и критично мислене, което проверява въпросните. И така да развиваме един цялостен подход към живота. Пермакултурата е такъв. Отчита единството в системата Земя, планетата. И вече по желание бихме могли да посветим част от времето си, а пък защо не и по-голяма част, на нещо, което е отвъд нас, като универсален принос всъщност се явява положителен принос към общество и природа. Тоест, ако мога да направим нещо добро за обществото или пък за природата, това са си универсални ценности. Иначе светската етика е относителна, дори да не е искрена, намалява триенето, т.е. по-добре да сме учтиви, вместо да се сбием. Но цялостната и дълбоката етика е основа и за духовно развитие. Тоест в нашия подход, интегралния подход, ние винаги се стремим като и вместо или. Тоест няма да си любезничим излишно, но понякога се надява да бъдем любезни, за да не стане проблем. А пък ето и правилата. До тук има ли нещо? Въпрос, коментар, критика? Това са и конкретно правилата на самото място. Тоест, идвайки тук и въобще, бивайки в пространството на нашето обучение, се придържаме към следните правила. Дори при пристигането се подписва и писмена декларация. Да запазим спокойствие, да имаме конструктивен дух на сътрудничество, т.е. да гледаме как да станат нещата, а не как да не станат. Отделям толкова време да ви чета, макар че като видях за какви хора става въпрос, бих си казал, че е излишно да ви ги обяснявам тези неща. Но от друга страна това е направо едно споделяне на нещата, до които ние сме стигнали за тези... Аз от 2001 живея в общности, т.е. за тези 20 на години. И няма запазено право. Каня ви с радост да си откраднете каквото имате, изчитате за добро от тези правила и да си ги проведете във вашето място, да си ги прилагате, защото ще ви спестят безброй главоболия. В началото аз не прилагах, нямаше правила, но с годините стана ясно, че са много важни всъщност. Така че не толерираме, не допускаме агресия, неуважително отношение, дигане на шум, когато не е подходящо, например нощно време. Така, бивайки тук, се придържаме към общия дневен и хранителен режим. Това означава, че има неща, които са извън хранителния режим, т.е. когато сте тук, например, кафенцето е извън хранителния режим, т.е. то може да се консумира по изключение, ако наистина имате нужда от него, обаче извън общата трапеза. Това означава, че не можем да си направим едно хубаво ароматно турско кафе в общата кухня, защото тези, които са в процес на спиране на кафенцето, ще бъдат примамени от аромата и идеята е да опитаме да изкараме тези 9 дни без психоактивни вещества, от тези, които са по-високо пристрастяване. То ще кажа, всичките вкусови модификатори са психоактивни, но най-общо взето, там базовите наркотици, алкохол, тютюн, марихуана, кафе. Предлагаме зелен чай, защото е нормално, че някои хора просто си свикнали с това и не могат от днеска за утре така. Или пък може да си вземете нещо разтворимо или да си направите и просто да се консумира в собствената стая, в палатка, настрани от другите. Същото, за да не примамваме хората. Също важи и за цигарите. Цигарите са наркотика, който приемаме тук, само че се пуши в самота. Тоест човек, когато иска да се изпуши цигарата, има предостатъчно, тук един растителен лабиринт, има предостатъчно пространство, човек да мръдне настрани, така че никой да не го вижда и да си изпуши цигарката и после да се върне.
като внимава, разбира се, за пожарната опасност и безопасност. И другото е, че нямаме право да се каним. Тоест, ако има двама пушачи, те не могат да кажат, ай да ходим да пушим по цигарка, ами се пуши самостоятелно, защото така опита показва, че намалява консумацията значително и не се пуши от келешлък, както казахме едно време, или като социален навик, ами защото го искаме, а и пък повече се радваме, като се фокусираме върху нещо. Това е за наркотиците. Пропагандиране на възгледи, които противопоставят хората на светогледна, етническа, полова или друга основа. Агресивно рекламиране на търговски стоки или услуги не се приема. Например, имаше тук един много симпатичен господин, който на втория час ни каза, нали, че само Исус Христос е пътя към правилния път. Ние сме съвсем съгласни, че учението на Исус Христос е път към светлото и доброто и го почитаме с радост, но бихме искали да дадем пространство за изразяване и на други учения. Сега в момента даже имаме двама мухамедани тук и също и различни течения, така че това се брои малко към агресивната реклама. Ако човек реши да пропагандира единствено своите възгледи, това също не се приема. Така. Казахме за зависимостите, непълнолетни няма сред нас. И също, понеже сме далече от болнично заведение, нямаме възможност да приемаме хора, които имат висок риск от опасни усложнения всеки момент, ако има някакви по-сериозни заболявания. И също готвенето става общо и не може да се готви и да се организира втора кухня. Нали, защото сме го имали също като опит. И вие сте вегетарианци, ние тук може ли едни пържолки да си направим, ние ще отидем настрани, няма да ви пречим. И нали, се заформя едно с биричка, с каричка, така по-силна музика. И сме наблюдавали, че един по един участниците в нашите здравословни модули могат да се окажат привлечени от въпросната алтернатива, която обаче има навсякъде из България и идеята е, че точно на това място нямаме против, но да не е тук. Това е най-общо. Някакви коментари към тези моменти.